Днес искам да обсъдим една много честа ситуация, която разнищвам в моите консултации. Що много жени обичат да спасяват своите партньори? Къде стартира това? Как решават, че точно те с тяхната любов, доброта и тяхната прекрасна същност ще се впуснат в отношения с партньор с явни проблеми, зависимости, емоционална нестабилност и други трудности. И си казват, аз ще му помогна да стане по-добрата версия на себе си. Тази силна нужда да бъдат спасители обикновено се корени от тяхното детство, когато са били свидетели на трудни взаимоотношения между родителите си. И често са виждали единият от родителите в ролята на жертва, слаб и нуждаещ се от подкрепа. Тук се случва нещо много ключово. Когато родителите са слаби, детето решава да бъде силно. И програмата на спасителят се закодира с едно изречение, което родителят казва на детето. Добре, че си ти, добре, че те има, какво щях да правя без теб? Така детето получава роля и важност, които са били жизнено важни за оцеляването на семейството и които по-късно пренася в своите партньорски взаимоотношения. Ако се разпознаваш, ми пиши, правя безплатни консултации.